На 10 януари се навършват 74 години от една от най-зловещите и кръвопролитни бомбардировки на София. Тогава извършена първата комбинирана дневно-нощна атака над столицата ни. Атаката на София на 10 януаря 1944 г. започва около 12 часа на обяд. Тогава сирените възвестяват за предстоящо въздушно нападение. Половин час по-късно столицата ни е атакувана от 180 американски бомбардировача и 100 изтребителя. Срещу тях противовъздушната отбрана на София изпраща 39 прихващачи. България губи само един самолет срещу 31 свалени американски бомбардировачи. В дневната атака участват около 330 американски самолета. Истинският ужас за Софианци обаче настъпва през нощта на 10 срещу 11 януари. При тази бомбардировка са ударени не само крайните квартали, а е засегнат и силно разрушен центърът на града. Разрушени къщи и разорани улици, димящи пожари и развалини. Повредена електрическа мрежа и водопровод, така изглеждала София през нощта на 10 януаря 1944 година. По време на бомбардировките, от 1943 1944 година са убити, безследно изчезнали и починали от раните си над 2000 софианци. Разрушени са над 12 500 сгради. Близо една четвърт от сградния фонд на София е Сринат. Напълно унищожени са държавната печатница, областният съд, градската библиотека и много други сгради. Те така и не са възстановени. Силно засегнати са Народния театър, Народното събрание, Българската замеделска банка, Богославският факултет, сградата на Българската академия на науките и Александровска болница. Въпреки всичко, хиляди хора изгради са спасени от атаките на противника заради самоотвержената съпротива на българските военно-въздушни сили. Защитниците на София отклоняват част от атаките и свалят голям брой вражески самолети. Между героите са Димитър Списаревски, Георги Кимюрджиев, Мито Дисов, Стоян Стоянов, Неделче Бончев, Любен Кондаков и много други. В основата на варварските бомбардировки стоят британският премьер Уистън Чърчил и американският президент Франклин Делано Рузвелт. Споразумение между тях дава началото през август 1943 г. на операция Приливна вълна, част от която са въздушните удари над България.